Здравейте, приятели и колеги! Искам само да обясня нещо за самия канал. Значи, за всички, които ме питат, канала в YouTube, аз живея и работя в Англия, така че всеки един мой излет е в Англия, не е в България. Просто поствам клиповете и в българските групи, за да е интересно и на вас, хората, които живеят в България. Другото, което исках да кажа, е за хората, които постоянно пишат коментари за линкове на нещата, които ползвам. Не оставям линкове, защото пазарувам всичко от магазина. В течение на горе-долу една година посещавах много редовно магазина. Момчетата вече ме познават и ми правят хубави отстъпки за нещата, които пазарувам от тях. Така че затова не оставям линкове, защото не пазарувам нищо онлайн. Пазарувам от магазина, но в описанието съм написал във всеки един клип, в описанието има името, грамажа, дължината, абсолютно всичко от нещата, които ползвам. Просто отидете в описанието на самия клип, долу в дясно, натиснете го и ще ви излезе абсолютно всичките неща, които ползвам. Просто ги копирайте или ги припишете, не знам дали могат да се копират. Припишете ги, пуснете ги в Чичо Google в търсачката и оттам вече си изберете сайт, от който да си ги купите, ако ви харесат. За мишките просто ми пишете налично или в коментар на самия клип. Ще ви дам фейсбука на момчето, той е в Англия. Тук ги прави. Мен ми излиза по-ефтино да си ги закупя от Англия. До сега пазарувах от Гената, но става много смисъл за хората, които живеят в Англия. Не казвам за хората, които живеят в България. Поне за мен става бавно, защото сега в тези пандемии предполагам, че като се възстановят, нормализират нещата, пак отново ще започна да се купувам от Генчо, Малса. Неговите мишки нееднократно са давали резултати, много риби. До сега само с тях съм ловил, но когато се нормализират нещата тук в Англия и отново почнат да работят като хората, горе-долу стават за 3-4 до 5 работни дни. Горе-долу в порядъка на една седмица. За сега нещата стават до към 2-3 седмици самото изпращане. Така че като се нормализират нещата с тези пандемии, отново ще почна да си поръчвам мишки от него, но за сега ползвам румънеца, защото той я прави на същия ден, на следващия ден е при мен. И така, за всички, които не са разбрали, просто прочетете описанието на самия клип, там съм написал абсолютно всичко, какво ползвам. Айде, отивам да проверя реките, не съм ходил от една седмица и половина за риба, всичко беше много зле, много дъждове и сега отивам да видя какво става, просто дано малко да се нормализирали нещата и да мога да пофърлям час време да хвана една-две риби. Айде, се видим след малко. Леле, момчета и момичета, докато бях почивка, една седмица и половина не съм ходил. Гледах на Google Maps, намерих едно много яко място. Даже и сега скочи една штука, човек. И тук ще е разбиваци. По принцип малко нямам право да пише Keep Clear. Няма се издалечавам много от мястото, че съм паркирал тук. Това е в някакъв процес на застрояване. Така че ще побързам и да видим какво ще направим. Айде, стискайте палци! Така, исках само да ви кажа, ето го и мястото. Майко, това е направо уникално. Водата направо спи тук. Исках само да ви кажа за тази примамка. Най-хубавото на тази примамка е, че не ви трябва друга. Охо, и тук точно до фарбата ще пробва. Мамка му сега ще има проблеми с полицайите. Ужас, за 20 минути бе, бати. За 20 минути паркирах тук и леко става. Добре, че нямам още акт.
Cheers, cheers guys. Майко мила, какво чудовище мина точно до прибабката. Какво чудовище мина до примамката, брат. Не я видя ли, не знам какво стана. Ей, сега е моя. Много яка риба мина там. Отидем. Каза ви, че е тук. Супер, даже се релизна сама. Мега яко стана. Не е много голяма, но пак става. Чакай, чакай. Викал. Ето хубавицата. Където си има риба, си има риба. Тъпото, че на новото място тия шибани полицаи дойдеха и само ми развалиха излета. Не знаех какво става там. В принцип видях, че има табела да не се паркира. И видях ги от далечината и побързах да видя какво ще стане. За мой късмет нямах акт, ама ми прецаках излета. И затова дойдах на старото място. Супер. Екстра. Екселент. Да продължаваме. Майко мила, днес е пълно с рибари. Няма място къде да хвърляш. Моето любимо място е там взето. Само румънци, брат. Ужас. Майко мила, аз не съм бил пуснал това. Не съм бил пуснал камерата. Беше хубава борба. 87. Видим колко тежи това нещо. Към 4 кг. 4-400. 3 кила. Тая е малка. Не е хранена като хората.
Иначе хубаво рибенце. Приятелко. Бягай. Получи някакъв гърч. Чакай. Отплува си. Живо и здраво. Не можах да заснема това. Как може да не си включи камерата? Е много тъпо. Беше хубава борбата. Може би на реката има около 20 човека. Аз дойдах за 5 минути и 2. Едната 87. Другите не знам колко са хванали. Аз ги хванах за порядъка на 20 минути. Няма и толкова. Така че от началото ви казах, че най-хубавото на тази примамка е, че не ти трябва друга. Това е най-хубавото на примамката. Без малко. Подупе. Хайде, до след малко. Изпуснах я. Едва ли ще се хване пак. Ободох я. Оп! Стига бе, човек. За втори път. Постана е, брат. Тая е хубава риба, бе. Едва ли ще удари трети път. Бати късмета за втори път ми удари. И пак изпуснах. Най-голямата е изпуснатата. Беше хубава риба. Така че, надявам се да ви хареса клипа. Ударете един лайк и ако искате се абонирайте. Хайде, до другия път. Лека.